Дивите палми е впечатляващ класически роман от един от най-влиятелните американски писатели и романисти Уилям Фокнар. Тук Фокнар преплита две истории в разказ за освобождаването любовта, оцеляването саможертвата и изкуплението. Историята за забранената любов между Шарлот и Хари, търсещи спасение там, където никой не ги познава. И тази за затворник опитващ се да спаси бременна жена с лодката си от наводенията на Мисисипи. Първоначално, Фокнър озаглавява романа си, ако те забравя Иерусалиме, което е препратка към Библейски Псалм. Малко по-късно обаче в името на търговски успех книгата получава заглавието от Дивите палми, но и до ден днешен се издава и по двете заглавия, което допълнително подчертава двойнствеността на композицията му. Уилям Фокнер е сред знаковите фигури на американската литература. Носител е на Нобелова награда и е награждаван два пъти с полицар. Известен е с използването на дълги витиевати изречения и педантично подбран речник, в рядък контраст с минималисткия стил на неговия съвременник Ернест Хемингуей. И дори някои критици го смятат за единствения истински американски белетрист, модернист от 30-те години на 20 век. А Дивите пами е една от знаковите му творби, която ще ви убеди, че пред скръпта и нищо, по-добре е да избереш скръпта.